Тръгнал дядо за златица, изгубил си ръкавица. Там играла на поляна малка мишчица Гризана. Ръкавичката видяла и на топличко се сврала. Ей го морен и подплашен, тича заю от горица. Спира го на пътя прашен дядовата ръкавица. Кой на топло там се гуши? Пита заю дълго уши. Аз съм маничка Гризана. Кой си ти, да страх ме хвана? Аз съм заю средногорски, крия се от думи хорски, каза заю боязливо и попита предпазливо. В тая топла ръкавица мир дали ще да намери моята плахата душица? Влез! Самичка ми е скучно, рече гризла благозвучно. Подир малко иде лиса. То без нея дели бива. Насред пътя се курдиса и лукаво се подсмива. Кой е в тая ръкавичка? Пита хитрата комичка. Мишка маничка гризлива тук на топло си почива. Заю баю средногорски, скрит от лоши думи хорски. Ами ваша милост кой и защо ни безпокои? Аз съм златната лисица и желая да се стопля в вашата чудна ръкавица. Влез, макар че сме мнозина, но нали ни си роднина? Тръгна вълче от гората по работа към селата. Спира той на пътя прашен, гладен, настървен и страшен. Ръкавичката се глежда, да подуши се навежда, но усеща я чешава. И запитва той тогава: чия уплашена душица крий се в тая ръкавица? Тук на топло си почива мишка маничка гризлива, заю баю средногорски, скрит от лоши думи хорски. Още нашата кумица, златокожата лисица. Ами, ваша милост кой и защо ни безпокои? Аз съм вълчо от Балкана. Гост желая да ви стана. Влез, макар че сме мнозина, но нали не си роднина? Подир малко, всички сещат, цяла земя разлюляна. Иде рошава мецана. В ръкавицата надниква и юнашки се провиква. Чия уплашена душица крий се в тая ръкавица? Тук на топло си почива малка мишчица гризлива, заю баю средногорски, скрит от лоши думи хорски. Още нашата кумица, златокожата лисица, Кунчо Вълчо от Балкана, гост на нашата поляна. Ами, ваша милост кой е и защо ни безпокои? Аз съм рошава мецана, гост желая да ви стана. Влез, макар че сме мнозина, но нали ни си роднина? Събрали се те другарски, разположили се царски в ръкавичката на друма и отворили си дума. Скоро дядо от златица се завърна да потърси своята топла ръкавица. Зера, коя не намери, баба с кремък ще го дере. И вървейки и кашлейки, насред пътя той се спира и душата му примира. Сърце му се разтреперва, гледа, гледа и не верва. Ръкавичката му шава. Миша глава се подава и опашка от лисица, и парченци от ушенце, едно къще, кожух мечи, светят остри забинечи. Какво мислиш, бре човече, дядо сам на себе рече, и ръкави си възпрете, и стоягата удари, и повтори, и потрети. Вечерта дома го срещна неговата баба стара. Дядо лов с колата кара и засмян дори до уши,
Той лулата важно пуши.